Още един разказ от големия френски мистик и просветител Фламарион. Всеобщата молитва. Веднъж, през една лятна вечер, аз излязох от една прелестна приморска вила, разположена върху цветущите склонове на Сен-Андрес, и се изкатерих до западния край на нос Ева. Ако се гледат тези височини от към дъното на клисурата, те ще ви се сторят като каменни изполини, червени от слънцето, неподвижни и неми свидетели на страшните морски вълнения, на разбиващите се в тяхното подножие вълни. Тези грамади, непристъпни от бреговете, са изглежда създадени да играят първостепенна роля в величественото зрелище на природата. Пред тях, също както и пред морето, човек изглежда на самия себе си тъй малък, че скоро забравя за своето съществуване и усеща как се слива с един неясен живот, който витае над шума на морските вълни. Аз постепенно се изкачих до самия висок връх, откъдето се дават сигнали, предупреждаващи далечните кораби за часа на прилива. Нощем тук запалват фар и той гори като неподвижна звезда в необятната тъмнина. Величественото дневно светило сега беше все още на небето, цялото червено и в пурпурни облаци, макар и вече залязло за хавър, разположен зад мене, както и за плоските брегове на Сена при нейното устие. Над мен се простираше ясно синьо небе и задолу появяваше приятен аромат. Аз вървях по самия ръб на пропаста. От края на отвесния нос погледът потъваше в безпределността на морето, което се простираше от югоизток наляво до северозапад, а далече под краката ми се губеше в дълбочината на зелените скали и ниските хръсталаци, образуващи плътен килим на 300 крачки от този нос. Ревът на вълните едва-едва достигаше до тук, като еднообразен шум и плясък, довяван от вятъра. Тази далечна песен на морето беше в съзвучие с вечерната тишина. Природата внимателно се прощаваше с принца на светлината, който предстоеше да напусне всеки миг своя трон и да изчезне зад водния хоризонт. Спокойно издържано присъстваше тя на всеобщата молитва на всички живи същества и тяхната свята молитва бе пълна с признателност и се възнасяше към последните лъчи на залязващото слънце. Всички, от нежната самотна медуза до свирещите щурци и тънкия скрежец, всички благодаряха на природата, като се прощаваха със слънцето. От планините и от вълните сякаш се издигаше тъмян. И ми се стори, че шумът на вълните, ветрецът, духащ от материка, че благоуханният въздух и светлината, която бледнее в ясни лазур, че вечерната прохлада, че всичко това сега усеща своето съществуване и с любов участва в това всеобщо преклонение. Но в тази жертва на земята се съединяваше, както аз си представях, не само привличането на планетните светове, но и влечението на всички звезди, стремящи се една към друга в безпределността на небесата. Пред мен се извършваше таинството на висшата хармония и грандиозното преселение на небесните тела. Земята приличаше на атом, заплувал в безкрайността, но аз чувствах връзката на този атом с всички слънца на пространството,
дори и с онези, чиято светлина стига до нас след милиони и милиони години, и с онези, които са ни неизвестни, защото са невидими за човешкото око. Тази връзка съединява в едно творение всички светове и всички души и безграничната молитва на неизмеримото небе намираше своя отглас, своето видимо отражение в този земен живот, който пулсира сега около мене, в шума на морето, в мириса на бреговете, в последната песен на горската птица, в нестройната мелодия на насекомите, в трогателното и всеобщо единение на всичко и всички, и особено в изумителното осветление на тази вълшебна привечер. Аз гледах, но аз бях тъй малък пред изявата на всеобщата благодарност, че се почувствах съвсем нищожен в сравнение с величието на това зрелище. Моята личност изчезна в безмерността на природата и скоро вече ми се струваше, че не мога нито да говоря, нито да мисля. Обширното море се губеше в безкрайността. Аз повече не съществувах, очите ми се замъглиха и бях целия само съзерцание. Сам сред върховете вече нищо земно не виждах. Едва съзнавах как морето се сливаше все повече и повече с безкрайността, а живите същества продължаваха да се молят. Слънцето, този велики извор на светлина и живот, хвърляше своя последен поглед на хоризонта. Приемайки благосклонно благодарността на всички живи същества, то, удовлетворено от изминалия ден, се спусна победоносно към други земи и народи. Тогава изведнъж велика тишина обгърна природата. Пурпурните и златисти облаци със своите последни червеникави от блясъци се стопиха след царствения залез. От небесата се спускаше сумрак. Вятърът, гонил до сега вълните, стихна и с него заспаха и самите вълни. Заспаха и мъничките крилати същества, и звездата, предвестница на вечерта, се запали в ефира. О, таинствена неизвестност, възкликнах аз, велико и необятно битие, кои сме ние? Вищи творецо на хармонията, кой си ти, щом твоето творение е толкова велико? Бедният човек, молец, си мисли, че те познава, Боже, Господи, прашинки, нищожества, колко сме малки ние, колко неизмеримо сме малки. Колко велик си ти, кой се осмелил да те назове, колко надменен трябва да е бил този безумец, който пръв е дръзнал да ти даде определение. Господи, Боже мой, всемогъщи и всемилостиви, безмерно величествен и неизвестен. Как да нарека тези, които те отричат, онези, които не вярват в тебе, които живеят извън мисълта за тебе, ония, които никога не са чувствали твоето присъствие? Кажи ми, ти, който си баща на природата, обичам те, о, как те обичам, висша и неизвестна първопричина на битието, пред която е безсилно човешкото слово. О, аз съм толкова нищожен, че нямам никаква надежда да бъда чут от тебе. И все пак ти чуваш винаги всички. И точно когато тези мисли се изливаха от дълбочината на моята душа, потвърждавайки величието на цялата природа, облаците на запад се стопиха изведнъж и планината потъна в златисто сияние. Да, ти ме чуваш, Създателю, ти, който даваш на малкото пълско цветенце красота и ухание,
Гласът на океана няма да заглуши моя глас и мисълта ми ще долети, ще долети, ще долети до Тебе, мой Боже, заедно с всеобщата молитва. От височината на Канарата аз прегръщах с очи и юга, и изтока, и долината, и морето. Далече зад мене, на морския бряг, градовете вече заспиваха. В Хавър търговските улици бяха осветени, а още по-надалече, в противоположната посока, Трувил беше озарен от празнични факли. А в това време, докато признателната природа прославяше едно от своите верни светила и всички живи същества бяха съединени в молитва, в същото време, когато ревящата морска вълна сливаше с вечерния ветрец своята благодарност при залеза на този прекрасен ден, в часа, когато душата на цялото творение единодушно и съсредоточено се откриваше пред Господа, едно висше създание, надарено с безсмъртна и свободна душа и имащо творчески разум, наречено човек, не забелязва, нито чува всичкото това великолепие и видимо нищо не знае за тази всемирна хармония, в лоното на която би трябвало да намери своето щастие и своя велик смисъл на живота.